I'm feeling so pumped and excited because we had about 500 people in a room and they all are there for one thing, to get better. Днес в програмата ме впечатли излизането и появата на Том Панос. Това, че човекът се умя да ни извади извън зоната ни на комфорт, да ни накара да мислим по друг начин и да ни провокира, така че да погледнем напред в бъдещето, така както българите трудно успяваме. Най-ценното в тази конференция е, че тя не е просто национална, тя е международна. Можем да разберем какво се случва с пазара на недвижими имоти в толкова много страни. Едно от най-ценните неща за мен във всяка една такава конференция, това е възможността да се докоснеш до много различни колеги. Обучението от Том Панос беше много впечатляващо, много надъхващо. Днешната конференция бих описала с страст, мотивация и супер енергия. Думата, която ми изниква е заедност, защото виждам страшно много хора на едно място и едно усещане за колегиалност. Трите ми думи за днес са енергия, общност, споделеност. Мотивация, постоянство, real estate gym, да правим ние и същи неща всеки ден и да мечтаем и да постигаме мечтите си, защото няма невъзможни неща. I'm most impressed about the professionalism of the event. It has been a 10 out of 10 event. I haven't even seen events like this put on in the USA and London. So it's very professionally produced.